Запомнихте ли? Образователна игра под наслов «Научи за Ботев» провежда регионална библиотека Христо Ботев – Враца в рамките на маратона на четенето. Тя е посветена на 170-та годишнина от рождението на поета-революционер. Да посветим нашия маратон на 170 години от рождението на Христо Ботев. Все пак и нашата институция носи името на Ботев. Затова избрахме да подберем любопитни и интересни факти за децата, които да научат по време на нашата игра. Започнали сме въпросите от това къде е неговото родно място и стигаме до къде се съхранява тефтерчето му днес. Все любопитни факти. Заявки за участие в играта са направили началните училища Иванчо Младенов, Иван Вазов и средно училище Васил Кънчов. Как приемат децата участието си в инициативата и какво успяват да научат от нея? Участие са взели повече от начален курс, които въпреки първоначалната идея да им даваме няколко въпроса по-лесните, по-лесно достъпните всъщност, видяхме, че успяват да се справят и с по-сложните думи, с по-сложните названия и затова решихме да им дадем и 7-те карти. Играта наистина е много интересна, когато им дадем и въпросите и най-голямата изненада е, когато разберат, че самите те държат и отговорите. Затова няма притеснение от тяхна страна, че може да объркат. На въпроса къде е роден Христо Ботев, например, децата имаха възможност да изберат сред три предложени им отговора и да научат интересни факти. Банско, Сопот, Калатен. Къде е отговорът, в който се крие родното място? Намерете личито. В теб какво пише? Повечето българи той е роден в Калофер. Това сочи и самият Ботев в документ от 1868 година. В предложените им 7 въпроса и отговора децата научаваха интересни факти, свързани с живота и делото на Христо Ботев. Автор само на 20 стихотворения, поезията му дава облика на българската литература и до днес, а цялото му творческо наследство предлага една радикална версия на българското национално мислене и философия. За всяка една от групите, включили се в играта, е подготвена кратка история за живота на Христо Ботев от книгата «Разкажи ми за Ботев», както и кратък филм, предоставящ любопитни факти, свързани с живота на поета-революционер.